показва Насар. Много леко изхвърли 180 кг. Той го е правил и на категория до 89 кг, така че от тук нататък може да видим най-голямата разлика на цялото европейско между първо и второ място. Изумително. Просто изумително. И първият световен рекорд също така на това европейско може да е дело на Карлос, който е със сигурност търсещ високия адреналин, какъвто може да донесе световния рекорд. Сега вече трябва много сериозно спокойствие. 30 секунди, за разлика от втория опит. Има времето, има спокойствието. Хубав широк захват от Карлос Насар. Какво прави това момче? Какво прави това момче? Карлос Насар отново над всички, на върха на световния спорт. 188 кг. Къде са сега всички, които коментираха защо трябва да е спортист на годината? Ето поредното доказателство, защото постига неща, които нито един тежкоатлет в тази категория не е правил. Не се задоволява само с първото място, не се задоволява с това да води